Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Асен и в този клип на Clash Royale сме на втория ни профил, защото си поверявах какви ще ми са следващите честове в Stats Royale и се оказа, че следващия ми чест трябва да е легендарния чест на място на този чест слот. И да, да знам, че Stats Royale почти никога не грешат, затова сега ще заснемем клип как, ако разбира се спечелим битката, ще ни се падне легендарния чест. И да, ако искате клип чест opening на легендарен Giant и разбира се епик чест след Legendary честа ще има, забравяйте да щупите лайк бутона, освен това се абонирате, за да не пропуснете този голям чест опенинг, който ще бъде утре или други ден. И да, започваме с битката. Първо трябва да спечелим битката, разбира се, че да вземем легендарния чест. И да, играем ще 9 левел, разбира се, ние сме 8 левел. И картите не са ни много висок левел, но не са и чак толкова зле тук. Майко мила, как сгреших. Торнадо да придървам всичко назад. И добре, да сега се справя. Оф, той ще поклонира. Батъл Рама ще разбия в кулата, разбира се. Болито ще умре. Минионите ще вземат много демидж. Тук за сега много зле започваме битката за легендарния чест. Сега ще трябва да чакам да ми се върне малко еликсир, защото тук съм с доста еликсир назад. Ще трябва да изчакам да стана пълен еликсир и тогава вече ще атакувам. Ето, вече сме на 10 еликсир и пак грешим, разбира се. Много съм напрегнат. И за втори път грешим, тук тази атака беше много лесно спряна от негова страна. И сега дали... Да, това се превърна в най-фейлната битка, която някога съм правил. Какво се прави? Губим за сега. Губим в 8 арена, разбирате ли какво е гадно? Губим в 8 арена при положение, че на другия профил съм Challenger 2. Не, трябва да го камбаквам. Време за великия камбак. Така, той пуска Уизер, този път няма да сгреша. Той път пуска той батъл рама с уизарда и ето го миньоните. Ще пусна уизард, за мога да спра миньоните този път. Батъл рама не се троши, сега би трябвало всичко да го придърпаме на едно място. Той го клонира. Да, това е шерипсковата ми. Имаме 1 минута и 20 да камбакнем, за да може да вземем легендарния чест. Това ще превърне в една доста напрегната битка. Сигурен съм, че той има скил. Той срещу който игра в момента. Сигурен съм, че той... И това на него му е втория кам, защото просто не може да играе толкова добре да е само 8 арена. Така. Време за великия камбак. Тук пускам Хоки и Миня Хорд. Вече имам, сега ще стане точно време да взема еликси... Охо, гледай сега какво става. Фризваме. Точно. Фризнахме и двете сега. Разбира се, Миня Хорд и Хоко ще умрат. Обаче ще вземе кулата и правим вече равенство сега. Само ще трябва да вземе и другата кула и... се надявам да вземе легендарния чест. Много добре тук камбакнахме, обаче виждате какво става. Той наспами всичко. Уизард и Боули би трябвало да успеят. Спрете ги, моля ви се. Дай Боули. Браво. Смеем се, защото виждате какво спряхме. Спряхме един от много голям пуш. И дори Боулито и Уизарда още са ни на лице, т.е. не са умрели. Тук е време да опитаме пуш за 3 кран. Така... Хоки от другата страна и Миньон Хорд, той вече се раздели на две страни, ще трябва да защитава и двете страни. Няма еликсир. Миньон Хорд тук безнадежно, последен Миньон Хорд, колата му пара до под 1200. И сега ще трябва само за една минута да защитим нашата кула. Да защитим тук какво, пускам болито, торнадо бързо. Само не го клонира, моля се не го клонира. Той е само го клонира, сме свършени. Добре, не успя да го клонира тук. Вече много късно го клонира. Кулата ни обаче все пак пада на 2200, дори по-малко. Тук Хок, имам фриз, би трябвало Хога да вземе тук поне 2 хита. Така изчакваме. Фриз, дай са. Още един хит. И още един хит. Миня Хорда вече много закъсня, кулата му остава на 89, това е един хит от Уизард. Трябва за 25 секунди да вземе кулата му. Нямам директ демидж, като торнадото не бие демидж, факт, това не е добре. Хок, това ще бъде края. Това ще бъде края, хора. Няма как да го спре, няма просто как да спре Хога. Вземе поперата и сега. Ще имаме ли легендарния чест? Великият момент настъпва. Сенипен Ютуб, взима ли първия си легендарен чест? И да, взима го. Ето го легендарния чест, колко е готин. Сега ще го скриншотнем. Легендарния чест. Да, хора, очаквайте ни се на големия чест опенинг. Очаквайте го, ето го джан чест. Сега веднага след това ще имаме и епик чест, обаче не искам да става клип прекалено дълъг.
Няма правя клип за Epic Chess, защото искам колкото може по-бързо да видите Chess Opening-а. И да, благодаря, че гледахте. Ако ви е харесало клипа, не забравяйте да дадете thumbs up. Ако сте новин и ви е харесало, не забравяйте да се абонирате. И ще се видим на следващия клип. До скоро, чакайте Chess Opening-а. Peace out. So rock-a-bye, baby.